За секунда искам да спрете. Да спрете и да се замислите за следното. Към края на живота ни, на всеки един от вас, 60-70, представете си, подпирайки се така на дивана, какво реално ще ни радва? Какво реално ще ни топли сърцата? Кое ще е най-важното тогава за нас? Парите, кариерата, последователите, тялото, мускулите, плочките по корем? Мисля, че не. Спрете за момент и се замислете за истинските важни неща в живота, а именно семейството. Спрете за малко. Спрете да тичате след сложното или не ежедневие за всеки един от нас, как всички искаме да варим пари, да сме в най-добрата физика, форма, най-известни с най-много последователи и за малко да спрем и да се замислим над най-важните неща, а именно децата ни, майките ни, бащите ни, баби, дядовци. Аз вече нямам. Замислете се над важните неща. Тогава, към края на живота на всеки един от нас, дали ще е важно кариерата ни, парите ни или внуците, децата да ни дойдат на гости. Замислете се за секунда, спрете и се замислете.